Болестта на Алцхаймер е като бавно разпадане на лична библиотека за спомените. В мозъка се натрупват амилоидни плаки. Нервните клетки умират, особено в зоните, отговорни за паметта, езика и ориентацията. Това е Мария, която някога помнеше всеки рожден ден и всяка любима песен. Но с болестта на Алцхаймер първо започна да забравя думи, после лица, а накрая и времето около себе си. Паметта й започна постепенно да избледнява. Болестта на Паркинсон е прогресиращо невродегенеративно заболяване, свързващо се с моторни и немоторни симптоми. Главна причина за него е загубата на допаминергични неврони в субстанция нигра, парс компакта. Това е Никола, стар майстор. Ръцете му някога ваеха чудеса от дърво, но напоследък започнаха да треперят. Със всеки ден движенията му ставаха по-бавни, лицето му по-безизразно. Това беше Паркинсон, болест, която краде движението и гласа, но не може да отнеме духа. Болестта на Хантингтън е наследствена болест поради мутация в един определен ген, който кара тялото да произвежда неправилен белтък. Ива винаги е била бърза и ловка, но с влизането й в средна възраст започва да забелязва, че движенията й стават тромави, а мислите й по-неясни. Това състояние се дължи на увреждане на мозъчните клетки и с времето води до проблеми с движенията, мисленето и настроението. Амиотрофичната латерална склероза е фатално заболяване, което прогресивно засяга двигателни неврони в главния и гръбначния мозък, водейки към пълна парализа. Иван обичаше движението. Всяка сутрин тичаше със своето куче. Един ден усети, че не може да контролира ръката си. После и кракът. Диагнозата беше тежка. Амиотрофична латерална склероза. Болест, която бавно сковава мускулите, но не докосва умът и сърцето. Created using Powtoon.